Чувал ли си, че душата идва с определени уроци в астрологията? Северен и южен възел. Показва именно това откъде идваме и на къде е нужно да се развиваме. Те не са планети, това са точки, които носят много важна информация за нашия житейски път. Когато ги разберем, започваме по-добре да осъзнаваме защо определени ситуации се повтарят в живота ни. Северният възел е посоката на растежа. Той показва какво е важно да развиваме в този живот, дори когато ни изглежда трудно или непознато. Често това са качества, които ни идват естествено и изискват повече смелост. Именно там обаче се крие най-големите възможности за нашето развитие. Развитието започва тогава, когато направиш първата крачка към качествата на северния възел. Там се крие потенциалът ни. В началото може да се чувстваме несигурни или неподготвени, но всяка малка стъпка в тази посока ни приближава до по-пълноценно изразяване на себе си. Всяка една стъпка натам за нас е развитие. Развитието започва тогава, когато направиш първата крачка към качествата на северния възел. Там се крие потенциалът. В началото може да се чувстваме несигурни или неподготвени, но всяка малка стъпка в тази посока ни приближава до по-пълноценно изразяване на себе си. Всяка една стъпка натам за нас е развитие. И така да дадем един пример. Например, човек със северен възел в Лъв е поканен да бъде по-видим, по-смел и да показва своята индивидуалност. Вместо да остава в сянката, той е насърчен да заеме своето място. Животът често му дава ситуации, в които трябва да повярва повече в себе си. Такъв човек трябва да върви, да свети. Често именно страховете ни показват посоката на северния възел. Там, където има леко напрежение, има и растеж. Ако нещо ни привлича, но едновременно с това ни плаши, е възможно точно там да се намира нашия важен урок за нас. Душата расте, когато излезем отвъд познатото. Тогава, когато си позволим да бъдем смели. Когато започнем да живеем според северния си възел, усещаме повече смисъл, повече удовлетворение и вътрешно развитие. Започваме да се чувстваме по-свързани с себе си и живота. Много хора тогава споделят, че тогава нещата започват да се подреждат по естествен начин. Някак си нещата им се подреждат и тръгват в правилната посока. Затова разглеждането на възлите в наталната карта е толкова ценно. То показва личния път на душата, то ни помага да разберем както нашите дарби, така и предизвикателствата ни в живота. Когато познаваме тази посока, можем по-съзнателно да правим изборите си. А ти знаеш ли в кои знаци се намират твоите северен и южен възел? Те могат да разкрият много за твоите